Категория мобилно приложение. Бих искал да поканя господин Емил Петров от Софийския университет да връчи наградата на Infinitum LD. Не можете да си представите колко се притеснявам и си ми личи. Награда Оскар, ако получавах, нямаше толкова да се вълнувам. Това означава изключително много за мен, за моята компания. Искам да благодаря първо господин Христозов в лицето на организаторите. След това искам да изкажа лично благодарност към господин Димитров и към нашите партньори от БХРА. Благодарности мога да сипя доста дълго време, тъй като това е проект на повече от 8 години, но искам основно да благодаря на нашия дизайнер, който създаде един невероятен проект и продукт, вие може да го видите сами, Моника Атанасова, на нашите програмисти и на всички хора, които ме подкрепяха и бяха зад мен в тези дълги години. Създадохме нещо, което да е полезно, буквално на всички, като основната ни идея беше това да е полезно на туристическия бранш. Знаете колко е трудно на тези хора да се справят, защото те не само кадри нямат, а буквално бих казал, че нито държавата мисли за тях, нито който и да било друг. Всеки си мисли, че тези хора правят луди пари, а какво им коства на тези хора това нещо, никой не обръща внимание. Изключително съм горд с тази награда, което означава страшно много. Благодаря на всички вас, включително, защото и вие сте съпричастни към този бизнес, щом сте тук. Нека направим туризма все по-смарт, защото щем не щем вече живеем в машинките си. Именно за това сме се събрали. Благодаря ви. Точно това исках да кажа и аз. Както подсказва самата тема на конференцията, тя е смарт туризъм. Ние живеем в живот, изпълнен с технология. Ако не развиваме тези познания в учениците, в студентите, които да предоставим на бизнеса и самите те да развиват смарт приложения, с които пък да удовлетворяват нас като потребители, туристи, на практика ние ще изпаднем от всякакви класации и мисля, че тази конференция трябва да продължи да засили своето влияние, защото това е бъдещето, както каза. Успех на всички, ще се видим в панелите.